Не знам какво има, но знам какво нема. Едно студентско общежитие вече си нема портиер. Скъпи приятели, в поредица от репортажи ви разказахме за най-палавата охранителка на студентско общежитие в България – Пухкавата кака. Днес Дани Йорданов ще се среща с шефа на студентски общежития. Магнетичния Дани Йорданов. Безкомпромисния Дани Йорданов. Изключителния Дани Йорданов. Обикновено френска трава с презерватив и взимам 50 лева. Може да е и до 30. Обикновено първо взимам по 50, ама сега ще си взема 30. Чисто млада. Обикновено време да отидем до началника на общежитията в Техническия университет, за да му покажем непристойните действия на Пухкавата кака. Аз съм от 1971 година в този университет, но такова нещо в общежитията не съм видял. Трябва да ви кажа, че съм шокиран. Това е абсолютно недопустимо. Това преминава границата на нормалните отношения и това е едно петно върху една институция, която де-факто не е ангажирана с тази госпожа. Тя не е наш служител. Тя е външен служител. Малко подробно си да ви споделим, дали сте наясно, че когато има свободна стая, дамата извършва своята работа така, в стаите, където са свободни стаите, а когато няма свободна стая, в портиерната, в банята. По принцип, аз работя като охрана в 13-ти блок. Сега, например, имам ключ от стая. Като нямам ключ, в банята го практикувам назадно. Трябва да ви кажа, че ако я видя тази жена наблизко, ще я удуша. Най-отговорно да го казвам и ще ви кажа защо. Това са две стаи, в които настаняваме деца с церебрална парализа, които идват на възстановяване в центъра, който се намира в 10-ти блок. Значи, трябва да ви кажа, това вече е върха на нахалството, върха на пошлостта, върха на всичко, което човек може да си помисли. Тази жена не заслужава нищо. Извинявам се, че излизам съм в това състояние. Това е недопустимо. Често ли път си кушва, така постоянно влизат? Обикновено е тук се права легло, изпитам ламба, като нищо не се влиза. Госпожата в момента е в отпуска по болест, след което няма да се върне на работа на територията на студентски общежитие столовия при Теософия. Тя ще бъде уволнена, така ли? Тя ще бъде уволнена. А аз ви обещавам, че такова нещо няма да се повтори. Браво! Това е вече над възможностите и фантазията на един нормален човек. А представете ли си вие да сте се заплеснала в плутски удоволствия с вашите клиенти и да влезе някой да стане инцидент? Да, аз го правя за 10 минути в стаята на портиерната и наблюдавам всичко. Вие така, хем можете да го правите, хем да наблюдавате. Да. Толкова извъртено, толкова перверзно, толкова всичко. Добре, надяваме се наистина, че тази жена повече няма да я видим в вашето общежитие. Гарантирам ви! Мога да ви покажа на ръката колко ми е кръвното и колко ми е пулс. Може ли да видим, да? Да, разбира се. 137 пулс. Добре, дайте да спрем интервюто, че вече почвам се представя за вас. Скъпи приятели, приключваме темата с пулс 137 и се надяваме наистина обещанието да бъде изпълнено. Вярвам, че ще бъде така. Може да си сигурен. Това е за сега от нас за господин ефира Дани Йорданов. Доцент Дамянов за категоричната позиция и крутите мерки, които предприе. Мечта е и нашите политици да взимат такива бързи, правилни и морални решения като доцент Дамянов. Мечтай си ти, Румка. Мечтите поне са безплатни. Тя и Пухкавата кака сигурно си мечтая да я върнат обратно на работа и да си играе на Чичо Доктор в общежитията. Ама, знаеш га, нейната игра поне навреди само на трудови стаж.